Искам сега да ви покажа един човек, който не му е в природата, но той сам си решава и си прави каквото си иска. Machine Gun Kelly е изпълнителя, който стана по-известен като гаджето на Меган Фокс. Така, той знаете, че винаги с неговата визия, доста смела, предизвикателна. Сега най-новото, което е направил, изтрил си е старите постове в Инстаграм и си е сложил една нова снимка с новия си татус, който покрива повечето му стари татуси, защото вече не били така не е актуални за него. Това черното е татус, за който е направил 13-часова сесия и са изхабени 44 игли, което на мен звучи малко болезнено. Но така, той решил да, както ви казах, да си скрие старата история по тялото и да си направи нова история, която е като блуза. Тая обаче няма триене повече. Тая няма триене. Аз си представям Майкъл Джексон мир на праха, ако беше видял това, нали? Миля, той цял живот се стреми да е като снежинка. Като цяло не само, той има много знаменитости, които са много популярни изпълнители, които са от различни от белия етнос, които се опитват постоянно целенасочено да променят лека по лека цвета си към по-светъл, но ето, че и това явно има обратната тенденция по напълно изкуствен начин, чрез татуировки. Защо опитва да се скрият онзи ден? Кания Уест беше на един матч на Интер от Шампионската лига срещу Атлетико Мадрид. Не знам дали ви попадна снимката. Ние само подозираме, че Кания Уест така написка, но той беше с кьорска маска, цялата черна плетена и отгоре и слънчеви очила. И той гледаше матч. Аз ако имах толкова преди да отида на този матч, е така с такива очи, той си сложил маска. Оксижен отпред, какво ли не, се скри, побъркате се. Еми, бие ги с чмата хората. Да, побъркате се, но пък сега интересна е татуировката, просто като си представят това нещо, че никога повече не може да се махне. И какво значи, Гало, интересна е татуировката? Не, за хора, които са фенове на татусите и се татуират целите, е някаква различна от тези, които съм виждала, но... Да. За разлика от това, нали, цялото покриване в черно, поне аз не намирам кой знае каква, нали, за него сигурно има символика, разбира се, но аз не го намирам като някаква... На мен ми стана интересно някаква... това, че той определя старите си татуси, които са били по тялото му като хаотични и че вече не отговарят на неговата ценностна система в момента. Това е, че... И това е неговия начин да се придвижи на